Разбрах, че в Искър са хванали нилски костур. Нилският костур достига до 100-120 кг. Това е най-огромният костур на планетата. Достига невероятни размери и бях адски изненадан, че изобщо съществува такава риба в България, и то в язовир Искър, който е студен язовир. Чайно попаднах на профила на един колега, даже не го беше споделил в групите, и наистина го видях. Хората се чудеха какво е. Той си мисли, че е хванал рекорден костур на язовир Искър. Там не знам колко пише, че е 3-4 кила. Но съм 100% сигурен, че е нилски костур. Вижте снимките и е 100% сигурно, че е хванат от българин, щом си е сложил така крака. Дори бе твърди, че го е хванал на Искър. Здравей, кога хвана този звяр? Сутринта, на камелот. Това е нилски костур. 100% съм сигурен. Пазиш ли рибата? Това някакъв африкански костур ли е? И имаш ли други снимки? Имам видео, но не качвам. Само в профила си и снимки в земята. Защото, нали знаеш... Да развъждаха ги във ферма за износ. По Европроект, ама някой явно е пуснал. Не костур хапвам. Той специално е филетиран вече. Дребнъжа се връща веднага. Товри сега. Ванко и приятели вадят десетки килограми дневно. Можеш ли да ми пратиш видеото? Мога. Как, какво и защо е дошил тук, никой не знае. Ще се опитаме да го хванеме, но шансът ми е ей толкова минимален. Утре отиваме по следите на нилския костур от Искър. Гледаш ли, бе, нашия, виж същата лодка като нашата, ама гледай как изглежда. А нашата? Изялаха я червите на герба. Хора, намираме се на язовир Искър, станали сме в 4 часа, по-точно в 3 часа, търсиме митичните костури. Тук сме с Добри, а зад камерата е Румен. Очертава се добър риболов, т.е. не се знае дали ще е добър риболова, обаче поне ще е забавно. Искрено се надявам да ви покажем от големите топалки тук в язовира. Ти ще снимаш, бе? Ти днеска си от снимачния екип, аз иначе ще взема оператор вместо те. Айде! Клема джичето, оправи ли клемата? Вече, бе. О, тука са, тука са! Да. Как така, бе? Казах ли ти аз? Казах ли ти? Бел. Казах ли ти аз? Първата риба. Бялка на Sonic Blade. Без лайфскоп. Без лайфскоп. Ма, беше се оплело, човек, и тръгна. Ето го рибето, а това е перфектно за аквариума. Румка, я ме снимай, брат. Не те чувам. Трябваше да те смена с такова, с фотограф. На тоя фон. Топа, топа, тука са, тука са. Нали ще я фанеш първата риба? Сложих Sonic Blade за костури и хванах бяла с него. Сега ще видим дали лови, за сега съм фанал с него. Оп, о, то съм му сложил тройките. Оп, леко, леко, бе, оче. Откача. Ще те върнем спокойно. Разперче, бяла. Сега ще видим дали ще хване и костур. В това видео ще видите як риболов на костури. Поне знаете, че сме хванали, ай! А да, ще най-интересното какво е? Че се беше оплела, братле. Ай, тя е играла по някаква страна. Ми, не, тя едва медвам се движи, аз затова не можа да усета риба и просто отпуснах аванса да се избази към стой, то верно се закачи риба. Усетихте ли, че не фелно я фана? А? Усетихте ли, че не фелно я фана? Така е. До последно не разбрах, че има риба. Вързвах 10 минути, дадох ви преднина, пак ли белка? Оу, Дон Костуро на Sonic Blade. И това щупи в улицата, бе, не мога го дигна. Е, Румене, значи докато не ме снимаш, не ме фанеш. Кое да ли познавам? Кое да ли познавам? Миямото Мусаш, Sonic Blade. Ей, гледай го този. Батко, това ще щупи в улицата. А? Обърни се насам да се снимаме. Я покажи каква малка риба си фанал. Избегавай костур. Дали ми иска са при мамката? Скината. А дано. Верно ли ме прокълна така? Да, иска са ми при мамка. Ти го развали, бе.
Гай, честно, как ми иска са при мамката. Това е прокълна пак. Тегли ми една. Успешната ми при мамка на Соник Блейда. Фанах си бяла, фанах си костур, две мятане на две риби и избазиха го е този. Малко съм убил, а? Малко съм убил. Ужас. Добре, имаш и Соник Блейд зелен. Yeah. То си ми беше стройки. Не, зелен няма. Това е от това твоя смотания фурокарбон, къде е на 3 години прегорели. Да, бе, че си толкова кавър, как си го вързал. Ужас, превръзваме и ги продължаваме. Оооо, как си знаех, че удари и бех, познавай камерата. Видели? Октопода грозен, Соник Блейда. Знаех си аз. А, метеш зад него да видиш. Ох, котио, хоп. Их, десетката. Гледай, издвойната, кога видиш. Това е риба, това при мамка така се фаща. Ча не се подигравам, че ми скъса поредната циката. Оп, in the jab. Не, метам го, да, върта, оставам го да пропада. Върта, оставам го да пропада и имаш джасвата. Е, сега починава и добри дни, шо фаща тая. Баш за те, е, скасая. Имаше три, ама са останаха две. Нищо бе. Аз сега ще ти дам камера да снимаш, дия с кого се занимаваш. Удари ли те, добре? Ама това е, защото сме с двойни куки. Ама това беше... Добре бе, бачето. На какво ти удари бе? Не казвам. Сега ще видим бе. На Октопод. На Октопод. Майко, това фана от големи. А, не. Оп! Ей, на това ли бе? Пак на лайф таргет, само че на другата цикат. Ей, дайте ми и на мене така. Я? Не, майка. Хубав. Той. Е, това е мега риболова. Чакай да го снимам. Мега риболова, хора на цикади. Защото имате досек нон-стоп с примамката. Уникален. Най-якия риболов, хора на цикади. Защото в момента, с който примамката държи линията опъната и усещате удара в петите, като ви удари. Няма по-яко от риболова на цикада на костур. Топ. И с тази служебка е топ. Да. Що взе на Краси бъдицата? Краси, като не ловиш са и Куендито, Руменът приватизира служебките. Его е. Топа. Това беше Краси. Това е. Па се починават. Ма точно така. После Ники вика. Що, вика, не водиш, що не си взел румен с те? Вика, как го взема, той да лови, аз да му откача рините. Таваш и така, тръп-тръп запад. Въпросът е, що говоря на глас всеки път, сега ще фанеш цахата и свърши работа. Че прихващаш бързо лошите навици. Майя, тука как е плитко е супер и за штуки. Аре, бе. Брутал, лайфшот. И ти ли, бе, бруте? И ти ли, бе, бруте? Оу, на водниски. Упа! Соника, гледайте как ги кове с тия куки и с така тътри по дъното. Гледайте как ги кове. Гледайте, Румене, пак ми се огледа нещо при мамката. Отиде ми и свитчер, че и всичко. Поредния. Друг път ще снимаме, сега да ловим. Я държ малко, да ти покажа нещо. Цялата работа е така, ох. Как ще звънна после на Тачо да направи по един бургер. В обедната почивка. Хора, гледайте този уникален клип. Как 10 минути откачваме кука. Това е като тия satisfying videos. Добре, че е Румен да ми помага да ми държи водицата, за която го помолих. Ето държи я, помага момчето. Казах му при мамката, казах му и проводката и сега не мога го спреме. Дайте ножица, бе, дайте трион нещо. Пили, чукове, триони. Не, Румен, вика, дай нещо да плащам и аз му това. Това вика, бе, какво това вика, колкото по-папо. Между другото ще ги видите в едно друго видео, и те са интересни при мамки. Съм сигурен, че ще уват. Има ли, бе? Не. Нарочно ме вкарват в бокса. Е, такива се да ги фащаш. А добри, добри, каква е тази примамка и откъде намерихте? Rattlebait, фърли готова от тежък кеп. One hour later. От
отидем и свитчерчето на Nike и Twitch Fishing. Що не го познава в това? Не бе, аз ще си стоя с това, бе, братле. Къде е твоя, бе? Аз ще си остана с това на свитчера и слагам другото. Румене, ако искаш обиздата е тук, ева си го откачи. Ай, не имам време. Сакал вътре рибите. Си се да спи мамката. Пипат. Първо фърляне. Значи имате късмет, че съм в бокса постоянно. Опа! Слушай, ей, глей. Не, това трябва да се снима. Глей как го е забила десетката с две. Не има мърдане, човек. Това е това iPhone фокусира от 100 метра. Глей така го е ковнал право в десетката. И с двете куки. А служат много добре, че на дъното не се откача топа. Бегай, не пипа, бе, остави ми свитчера. Там ми е за резерва, бе. Гледай го. Пречи ти, бе. Пречи ти. Абе, пусти ми свитчера. Гледай го, той се... се пробие, бе, че не мога метъл от тебе. Ой. Подалова, аз не мога първо от тебе. Гледай го, е, това е топ крадец. Ще ти свали ягито от това. Свали ли, бе? Къде, бе? Във водата. Стига, бе. Това го фанах. Гуци ли е? Гуци. Добре, е натам са. Я? Добър ли е? Ей, стой. Стой! О-о-о-о-о-о! Батко, е това ли са? За тия ли сме дошли? Дай. Леле, как е взел цикадата. Майко ми! Чакай, сега ще тръсна да ти скъса, да ти вземе. Не бе. Да видиш какво е. Е това дойдохме да ви покажеме, хора. Гледайте как е взел. Какво каза, че е това, бе? Това е Ratic, некъв беше Ratic. Ratic Shiner, не знам. Майко мила, какво е? Ау, гледай го, бе. Три такива воблера в магазина. Румен ги взе всичките за служебки. Гледайте как го е сганал. Майко, да, то е дъртите. То е дърти градина. Гледайте го къв. Ох, котило. Дръж. Откачай. Да. Оправите се вие, не, само аз да снимам. Тук гледай какво става. Аре, бе. Майко, бе, бати кеф. Човек, лудница. Бати, якия риболов на цикари. Затова ли караш 6-200 насам? И затова го пратих Румбата да вземе вчера от магазина. Последните. Имаш и кохер. Браво, Румба, браво. Не. Снимам. Имам доказателство. Чакай, не мога да се занимавам с кохера. Добър ли бе? Да. Кажи бе, пак прасе. А, не, то се е закачил просто така. Топ. Оу! Румене, ще ти факам факаното влакно. Това направо ми скъса. Това ми скъса, останах без лайф таргети. Къде падна она? А? Ще го е забил. Майко, яда. Къде му е това? А? Некво много старо, аз знам, че е старо, ма за какво ми го даде. А ти с какво си върза? С друго, нали? С друго. В левия джоб. Кажи как ме изпързаля то. Ма не има приудър, удари ми големи ми скъса. Изпукасах си воблерите с наруен прогорел. Та азура чай, че вече треперим, не мога говор. Аз имам 3 метания, бе. 3 метания имам, бе, човек. 3 метания имам, 3 риби и нон-стоп в бокста. Не ми останаха при мамки. Къде го остави това сега? Кое, бе? Воблера, бе. Цикатката. Не тая, бе, другата. Соник Блейда, нали го даде тук, що? Падна в водата. Не, бе, нали го подаде, бе. А, гледай го къде си го е скрил и си трае. Абе, стигаме държа в бокса, бе, брат. Ей, значи покажеш му проводка, дадеш му при мамка и после те държи в бокса и ти даде предсакано форо. Абе, сега ще разви аванса, то това като ми удари 35-ците направо го скъса. Чета, I'm back. Как ти хумълком го изпередаши? Ей, тък му викам, мале, какво мръдна, то котвата върте. Леле. Това, дали беше той? Или са някакви мирни очи? Аре, бе! Добри откача! Качам! Закачайте се да не откача! Чакай, аз трябва малко да съм малко по-лавав, че стоя.
тоя фулкарбон, къде ми даде моят приятел Румен. Ма не, не, разкажи на камерата какво е станало. Разкажи. Разкажи какво е станало. Целута трябваше да прати на един човек 160 тайни, да? И на един друг 4. От новите цветове 160 бройки тайни. Да. И на него също му ги изпратих с фактура по банк. Чакай, че имам важна работа. Целата работа е, че е пратил 160 само тайните от новите цветове на един човек без пари. Без наложен платеж. Без наложен платеж, без нищо. И както си ловях костури. И стана лош. А на търговеца, който си ги е платил, му беше пратил 4. Абе, ти вика, майтап ли си правиш? Ой, за 1000 лева толкова. За 2. За 2. О, това е хубав. Я го покажи. Добре, трябва да поръчаме от тия цикатки, брат. Задължително. Дръж опънато, защото ще ме ковне. О, това е топ. Ей, как ми го фърли, искаш да ми го скъса, нали? Не, исках да те ковне тебе и да се разбриташ, докато аз съм лова. Тежък боксис. Екстра. Викаш, няма време за снимки. Беше фърлил кеф. Кефа е, бе, бастун. Да, да. А какво на силикони, не? И мисля, че смисъл излиза храма ти в другите доска на това. На цикадата. Успокой се. Майко, тая цикада я бият с пропадането. Моята нещо е и биха игнора. Викаше на силикона малки. Да, да. Да, да. Добре, къде ви дойде по-път? Ей, спряха на цикадите и почнаха на воблери. Още по-яко. На воблерчето. Втори на воблера. О, добре. Спирам с штуките. Направо почвам и аз на воблери. Значи са се дигнали много горе. Не, ако оставам да потъне. Е, той почти не потъва то. Не ме лъжи, знам. Не бе, не му давай, дай ми на мен. Нямам. Мастерловия човек. Ето го, е с това ли ги тупаш ти? Я да бе. Точно. Аре бе! Е, Саши, шоп! Пускай, чай, че това ще скъса. Пускай камерата да записва. Брат, това беше голема риба. И все още е. Майко ми, майко мила! Бяла, бяла! Май е бяла, да. Голяма е, смисъл то удари на закач. Я, бяла риба ли? Калидонец и ти на воблер. Аз отсетих, че удари на... Ох, Костио, как ви обичам, колко сте кротички! Топ бялка! Топ бялка! Кой е калидонеца? Ей, тая мерна за аквариума! Е, ела ти кефа! Маш как удари, аз знам! Дум! Ема, те са са много живи, са не са като зимните. И са са горе, яш трак. Воблерче, няма ви казвам къв кеф е да удари на воблер. Оп, тук му скърца аванса и на Румен. На воблер кълбе. На воблер кълбе. Веднага видя. Добре, бе. Оп, браво, страхотно. На мизукито. Леко да не ме ковнеш, бе. Я да се снимаме пак. Покажи. Так види се, Румен само големи ги лови. Уе! Ето на какво удари. На минусчето в момента тия са на промоция, става за разпер, кефал, а вече и за бели. Топ рибка. Много ме изкефи и то на лайта. На Rockin Force беше страшен кеф да удари едва рибенце. С 1.7 работите са доста по-различни като усещане. Получава се много интересен риболов. Ту са долу, ту са горе, преди малко бяха горе, сега долу. Ой, то е хубав. Я да го видя. Напълни ли му коремчето с атрактант? Не. Оу, той твой е много дран от костури, бе. Да. Его, ертеришчето. Но
Много гадно пипат, много гадно. Много гадно, Румене, много гадно. Да видиш, че съм фанал. Топ! Абе, напри една снимка, да видиш, че съм човек и аз. Айде да те види, айде. Дай да те види. Е, не имам пропуск. Зърнеха. Заради това ни цакат. Назите очите. Да, те не завели нас? Те са от Одри. Ей, опа, ето го, хоп. Откачи се на зителчето. Супер костурченце. Е, това е за аквариум, ако оцеле. Беха наши, ама вече не са. То го видях как се стрелна. Румен ги запука, искам да видите на какво. На Пезони Мишел, четвърти номер за штука. Е, това е неговата пезонка. Любимата му въртележка. Когато не кълве, когато е с пезон. Кажи честно, два поредни. Само два пъти метнете, сега ще метнете, който ще видиш. Да, оцелете го тоя кеп, бе, накрая, какво ще снима? Нищо. Целете ги тия кепове, колеги, дайте аз не имам пропуск. Защото съм фанал два костура. А то така си страдае тук. Да, аз го видях това. Направо тез да ви буквално... Значи са си тука над туфите, бе, братле. Не се прибрали, а тия, виж, тия са хуби. Майтона на Румен, на това не му... Пак ли фана, бе? Ай, стига, бе. Ей, откачите се! На кое ти удари? Ей, на Ертерис! На Ертерис, бе. Това беше добро. Значи тука се. Менихме мястото и веднага. Давайте да фащаме нилския костур. Аз все още се опитвам да фана штука. Аз риба меч. Добър си. Ай, какво става, бе? Тук е. Пак ли бела? Костур? Стига, бе. Костурляк. О, браво, бе. Не е терищ. Тук са. Нормално, просто да го имам това. Почваме ги, момчета. Почваш ги. Румен нищо не почва. Пак ли, бе? Добре, спирам да ловиш тук, значи. Край, щом взимате артериса, са ви казвам какво правим, хора. Право бием така. Да, ама къде отиде шприц? Ето какво случва. Правим един шприц. Оп, пълниме го. Цак, готово и почваме. Опа, хоп. Саши, поне знам, че го взимат и без. Ето, веднага, брат. Чука ли? Чука. Браво, ето го резултата. Сложихме му шприца и го лапна с джиглавата. А костурчето пък е мъничко, не е толкова голямо. Костур на никото. Лова си аз с Twitch Fishing въдицата. 98, ма как се усети човек и удари всичко. Гледай, много ги дразни този силикон, вече имам на него штука, бас и сега и костур. Унисекс. Нико Пауър. Спряло. Аз се бех заблеял и се бех заслушал човек и то ми взе направо надолу. Опа. На някакво лош силикон, че ми идете нещо. Аз съм същия силикон. Не бе, то си от човека, сега какво му обясняваш? А, това е краси, бе. А, жена му. Ало, как ме набода, бе. Почваме ги. Да. Това е на краси. Добре, бе. 10 от 10 коша. 10 от 10 ми пали зипото. Аре, Румене. Спортен злобен. Не гледай, не гледай, не какво, не гледай. Точно. Ма той е тук и не кръчва, мога да гледам. Сега ще ви покажем най-големия костур за излета. На Pintail, естествено. Вижте го. Това е, за да си представите колко е по-малко ми е от малкия пръст. Напече яко слънцето и костура спря да кълве, но ще ви направя една кутия с всички успешни примамки, които хванаха днес. С Air Terrace, с Sonic Blade, ще направим една готина кутия и ще оставя линк за нея в коментарите. Така костурска специално за риболов на Искър.
За съжаление, не хванахме нилски костур, а и няма и как да хванем, защото това е все едно да видите 10 бели лястовици. Разбирате ли за какво става на въпрос? Никакъв шанс, аз ще отидем да видим там в екстрим спорта. Ще отидем да вземем нещо за пиене и ако има бургери, ще хапнем. Това с нилския костур не е нормална работа. Не знам кой как ги е пуснал тук в язовир Искър и дали има повече. Аз само това видях някой въобще да публикува и да види такова нещо. Зверове, имайте предвид, че тия риби стават по 100 кг. Това ще бъде, не знам. В Хепи предлагат нилски костур и някъде трябва да има ферма в България, защото иначе няма как да си го носят от Египет. И риба меч не фана. И риба меч не фанахме на Кълхидики. Епик фейл беше ония клип. Добре, че излезаха уния кефали. Ако искате да видите как губиме риба меч на Кълхидики, може да го направите долу в коментари. Румен такъв меч фана. Ето как е костура удари на пинтейла, а отдолу е воблерче. Добри ползва някакви тайни системи, значи костурите са на повърхността. Вижте го, а това си е шамареско. От хубавите. Ето едно попърче да ви покажа. Хоп! И вижте, вместо да плува, потъва като джик надолу. А защо потъва като джик? Добри, що е дефектно това попър, бе, брат? Питай Румен. Нещо е пукнат. Румен преди малко се чуди, че това не за се затваря котвата и бласка, бласка, бласка! С всичка сила. Направо, его, тук се вижда много добре резката, щупи врата на попър. И вика, абе, дали сте ми дефектен попър? А гледай, той го е изкривил, брат. Абе, виж го. Той го е деформирал. Виж го, виж как изглежда от едната страна, какво си има на пак. Добре, че нещо е различен. Как е различен, бе? Различен, вика от другите, само да пуснем и тук така, за да видите как предсака на момчето хубавото попърче. Вижте го от тази страна е обезобразен, иначе така трябва да изглежда, ама без е тази цепка на врата. Поко-покото. Ето я цепка. Като цвят е много хубав, много паща, ама едва е обезобразен попърче. Добре, че не щупи котвата. И буска и вика, не, вика, затворила се. Ай, вика, що си му щупил котвата, той в същото време ти сплесква воблер. Вика, не пляк. Класически румен. Класически румен, как да плокне, бе, брат. Класически румбаки. Кто? Не ли те ще пазиш лодката? Няма с тия новата Twitch Fishing кола, защото ще ми завидят. Купил си я с тайните. С тайните съм си я купил с мои пари. Не успяхме да хванеме нилски костур, но пишете долу в коментарите какво знаете вие за тази риба, как смятате, че е попаднала изобщо тук и дали някой друг я е хващал. Ако знаете, споделете линк с някаква снимка или го споделете в коментарите вашата история за нилския костур и язовир Искър. Ай! А това е нилския костур.